Първият спомен, който така ми идва на ум, като стана дума за гробища, може би е свързан с, селото ни Медвина, понеже точно, нали, той е малко първия сблъсък с смъртта, така, който аз така веднага си ги свързах нещата. И имам много ярък спомен как отиваме на село с нашите и трябва просто да останем за един следобед и да се приберем. И аз тогава, нали, като бях малък, нямах търпение там да се прибера в Търново, да си играя с приятели и такива неща. Всъщност точно тогава отидохме на село и по едно време нашите такива се стъписаха. Нещо се беше случило очевидно. Аз бях малък, нали, имам някакви беги спомени, че само беше нещо странно, нали, какво се случва така. И нашите просто казаха, ще отиваме в Хасково за 2 дена и остават тук. И аз всъщност по-късно разбрах, че дядо ми е починал точно този ден. И така, тогава се задавах доста въпроси с братята ми, доста си мислихме за това. И това ми за като спомен. Може би самата липса, нали, на нещо, което ти дори не осъзнаваш дали го е имало до сега. Просто по едно липсва вече. Това е. Надявам се